Следя своите калории от вече над 5 години. Изчислявам всеки един грамаж на храната, която консумирам. Записвам всеки един грамаж и храна, която консумирам. Нужно ли е и ти да го правиш, ако искаш да отслабнеш или да водиш здравословен начин на живот? Здравейте и добре дошли обратно в моя канал. Радвам се, че отново сте с моя канал и моето видео и сте тук, за да гледате това, което ще споделя като информация днес. Ще говорим за това, за 4-те златни правила на храненето, както сте видяли от заглавието. Тези правила лично за мен са есенциално важни за всеки един от вас, който иска да води здравословен начин на живот, който иска да се чувства добре в кожата си и да бъде здрав. Ще започнем от първото правило, което гласи вие да консумирате прясна, цяла и непреработена храна. Това какво ще рече? Това ще рече, че трябва да изключите по възможност всички странични продукти, които си взимате от хранителните вериги и готовите храни от заведенията за бързо хранене. По този начин вие ще си подсигурите, че консумирате прясна храна, сготвена в къщи и знаете какво се съдържа в самата храна. Няма да имате излишни мазнини или пък излишни трансмазнини, което всъщност е и главният враг на здравословното хранене. Затова опитвайте се да избягвате тези храни, които са преработени. Ще дам пример с храните, които са преработени и една от тях всъщност е чипсовете. Друга е консервите. Трета е готовото месо и така нататък. Всички тези храни, които са опаковани в някаква опаковка, повечето от тях са преработени храни. Искате да се стремите да взимате цяла и непреработена храна, като месо, като плодове, като зеленчуци, като храни, които искате да консумирате и да си изготвите сами в къщи. Това е едно много ценно правило. Ако го следвате в 90% от времето, аз ви гарантирам, че вие ще си подсигурите една хубава и качествена храна, която няма да вреди на вашето здраве. Защото забелязвам, че повечето хора си взимат готова храна, готова за бързо хранене храна или пък някакъв чипс от магазин, който могат да консумират на момента и не подготвят предварително своята храна в къщи. По този начин те приемат едни калории, които не знаят колко са и по този начин те трупат и килограми. Но не е задължително да трупате килограми, може пък да сте от хората, които просто искате да водите здравословен начин на живот. Смятам, че това правило трябва да се следи и да се спазва от всеки един от нас. На второ място, важност бих сложил да не консумирате и да не хапвате междинни хранения или по-точно снакове. За тези от вас, които не знаят какво представляват тези снакове и какво представляват междинните хранения, ами това всъщност са храненията, които вие ядете между основните си хранения. Давам пример. Вие сте човек, който работи в офис и съответно по време на обяд не сте се нахранили достатъчно. Станало около 3-4 след обяд и вие сте пригладнели. Казали сте си, ами добре, ще си опитам тук едно-две бомбончета, ще изям един банан, ще изям едни солетки и по този начин вие залъгвате глада. И това го правят много хора. Но не се притеснявайте, това не е нещо, би казал, непременно грешно, но определено като съвет от моя опит, който съм натрупал в продължение на тези 5 години следение на калории, бих казал, че това нарушава вашия организъм като настройка, рутина и вашите навици. Защото вие ако се храните, когато ви падне и ако прилапвате по едно-две бомбончета, дори солетки, каквото и да е, ако ще е нещо здравословно, ядки и така нататък, това нарушава вашата рутина и вие обърквате вашия организъм. Съответно ви се прияжда по всяко време. А целта не е това. Целта е вие да се храните в няколко основни хранения на брой на ден. Това е независимо колко ще бъдат, 3, 4, 5, без значение, поред вашето ежедневие. И съответно да знаете, че между тези хранения вие не консумирате никаква храна, освен вода. Съответно, по този начин вие ще научите организма си да храни в определено време и няма да прилапвате нещо просто за да затапите глада. И по този начин аз ви гарантирам, че вие няма да бъдете гладни по никое време. Защото по този начин вие ще, отново казвам, изградите рутина и няма да има нужда да прилапвате солетки, ядки, банани и така нататък. Стигнахме и до третото златно правило, което е леко свързано с второто и това е да си направите график и да се храните горе-долу в приблизително еднакви часове. Давам пример. Аз съм от хората, които се хранят по 4 пъти на ден. Храня се в 7:30, след това обядвам в 12:30, имам следобедна закуска от 5:30 и вечерям към
8.30. Това съм аз, това е моето ежедневие и мога да си го позволя. Вие може не успявате да хапате в тези часове, не са златни часове, това зависи от вашето ежедневие, но тук важното е вие да се храните приблизително в еднакво време всеки ден. Повярвайте ми, това е нещо, което ще промени тотално вашата представа за храната, защото организма се пренастройва. Както ние се будим горе-долу по едно и също време всеки ден, така можем да ядем и горе-долу по едно и също време. Това е нещо, което много ми помогна, когато аз исках да отслабвам, а и не само, не е нужно да отслабвате, за да го прилагате. По този начин вие няма, това също ще ви помогне и с това да не хапвате междинни хранения и да огладнявате по никое време. И повярвайте ми, приложете го това нещо и ще си бъдете благодарен на себе си. Това ще направи така, че вие да не изпитвате глад, както казах, и да научите организма си, че щом стане определен час за вас, който може да спазвате и да се храните, вие тогава автоматично ще огладнявате. Предполагам повечето от вас това го знаят и го спазват, но все пак съм длъжен да го кажа, защото смятам, че е едно от най-важните неща, към които трябва да се стремим, когато искаме да водим един здравословен начин на живот или пък искаме да отслабнем. Прилагал съм го, прилагам го на себе си във всеки един период от моя живот и това ми е помагало изключително много. Имал съм периоди, които не успявам да се храня по еднакво време и съответно си разбазиквам цялата система на организма. Започвам да се подувам и това много ми пречи на ежедневието. Така че изградите ли рутина с точни часове на хранене, това ще бъде изключително полезно за вас. Стигнахме и до четвъртото златно правило, което е, повечето от вас са го чували, но е много важно, консумирайте повече протеин. Дори и да не следите своите калории, дори и да не измервате всяка една своя храна, вие отново може да отслабнете. Това, че аз го правя, това, че повечето хора, които спортуват, го правят, не означава, че трябва да се прави от всеки един човек. И въпреки това би ви препоръчал вие да следите своя протеин. Дори да не успявате да измервате храната си, опитвайте се да подбирате храни, които са богати на белтъчини и протеин. Това е едно и също, ако някой от вас се чуват. Белтъчините и протеина са една и съща дума, означават едно и също нещо. Та, храни, които са богати на белтъчини, това са месото на първо място, яйцата, всички млечни продукти. И да, знам, че някои от вас са вегетарианци или пък вегани, но опитайте се дори в този случай вие да консумирате храни, които са богати на протеин. Да, може би за вас ще бъде малко по-сложно, малко по-трудно, но трябва отново да се справите с този, така да се каже, проблем, тъй като протеин е есенциален за всички нас. Не само за трениращите, дори за обикновения човек. Бих казал, че той трябва да консумира поне 1 грам протеин на телесно тегло. Това ще рече, че ако вие сте жена, която тежи 60 кг, вие трябва да консумирате поне 120 грама протеин, ако тренирате, а ако сте жена, която не тренира и съответно не е спортуващ човек, вие може да консумирате около 60 грама. Но дори да надвишите малко тази доза, не би казал, че би станало нещо сериозно. Така че протеин е един много важен макронутриент, който всеки един от нас трябва да си набавя, защото това е макронутриента, който ни засища най-много. Отнема най-много време на организма и най-много енергия да го усвои, да го смели и по този начин дори от гледна точка на отслабване вие ще отслабнете и по-лесно, защото ще бъдете по-заситени и организма ви ще изразходи повече енергия, за да го обработи. Така че важен е протеина, консумирайте го и не го подценявайте. Дори протеина на прах също ще свърши работа, ако не спявате да стигате вашия протеин, но ако не искате да следвате другите си макронутриенти като въглехидрати и мазни, би казал, че това е по-важно. Протеина. Поне протеина и привикнете да си го набавяте на първо място него, след това другите неща. Той е важен както за, казах, за трениращите, така и за нетрениращите, за нашите ногти, коса и общо за много процеси в тялото. Няма сега да ги изброявам тук. Мисля, че знаете. И като бонус съвет за тези, които останаха от тук. Да, знам, че калориите може би са нещо, което вие не искате да следвате. Да, знам, че може би не ви се мери всеки един грам на вашата храна. Но, ако може да си позволите, силно, силно препоръчвам вие да имате поне един период в вашия живот, който следите вашата храна и вашите калории. Дори за 3-4 месеца. Не повече. Просто си дайте малко време, опитайте и ви казвам, че вие ще бъдете благодарни цял живот на себе си, че знаете и сте опитвали да следите вашите калории. Защото знанията от това остават за цял живот след това. Когато аз погледна дадена храна в момента, аз мога
приблизително да кажа тя какъв грамаж е и какви макронутриенти съдържа, което е много, много важно, бих казал, в днешно време за всеки един човек. Така че дайте си време и го опитайте, няма да сгрешите, обещавам ви. Благодаря на всички, които останахте от тук. Това бях аз и аз, Даниел Цанов. Ако не сте следвали този канал, може да се абонирате, да харесате видеото, да ме подкрепите. Снимах от лузята на село Панец. Обстановката е много приятна, слънчева. Съжалявам, че така малко съм се затворил очите, притворил очите, но е супер слънчево и си набавям витамин D. Важното е, че ви говоря и комбинирам приятното с полезното. Благодаря на всички, които останахте от тук. Благодаря ви за подкрепата. Виждаме се в следващото видео и до скоро. Чао от мен!